предния път ви бях обещал, че ще имаме интервю с двама човека, което не го направихме, за да го направим в БГ Хипхоп преданието. И ви казах, че е по-ценно така. Ето ги вече, съм ви излагал. Тук сме. Импеца и Джимпеца. Импеца и Джимпеца. Здраве, привет. Добре. Всички. Как сте, бе, какво става? Добре, шум на гопото бих казал. Да, току-що кацам. Fresh out of jet. Иначе всичко е ток, братле, много се радваме, че се намираме тук на това перващче. Заедно в компанията ти, братле, и в това прекрасно нещо, което правиш. На това перващче. Аз се радвам, че успяхте да дойдете, да дойдете двамата. Релакс. Имаме един въпрос от фейсбук страницата на Радио на ръба. Задава го Светослав Нинов. Така, кажи, Светли. Той казва, той пита така, как започна всичко. Аз ще го разкрася малко този въпрос. Хем да стане малко по-дълъг, хем да може повече ви да говорите след това. Значи след как започна всичко, всъщност преди да започне всичко, обикновено българските рапъри минават през една фаза, в която са танцори първо. Дали ще е брейкденс, дали ще е хип-хоп, зависи от набора. Има готово, бе. Освен това, как така, нали, смисъл и два, че отговорите по-отделно, защото така, малко да, всеки си има персонална да, малко история. Да. По-различни сте и като години, май. Да, доста. Как са... Тати! Стил, толкова дърни. Тати! Тати ми е фрапа. Да, как така се влюехте в този стил и... Какво друго да направим? Кой донесе рапа в Видин на времето, когато вие се пленихте от тая музика и мога да кажете и псевдонимите ви как откъде, какво що? Едно по едно, аз ще напомня, ако сте забравили. Мисля, брат, че ти имаш предимство в този въпрос, защото си... С едно 10 години май пред мен. Човек, как започна всичко? И аз не помня вече как започна, защото беше отдавна, 90-91 година. Ученик бях, да знам, на 13 години някъде, пиш ли вяр. Тогава всички бехме гангстери, нали, това е нормално на тия години. По това време всички бяха метали, да ти кажа, не знам. Не знам, вие бехме гангстери всичките, слушахме NWA. Е, от къде? Кой донесе НДАО? Ами имаме Вин, рапа в Вин го донесе и го пази до ден днешен един наш много добър приятел, който е доста известен, мисля, че и в София даже го знаят, DJ Simi. Репрезент Телеграф Капия. Води се казва човека... Важно да се каже това. Значи той на времето, точно понеже ти спомена за танцори, той е танцувал брейкденс на времето, били са някакво крил много мощно, но това е било от 80-те години, сме били много малки, 4-5 годишен съм бил аз тогава. Събирали се по паркове, по градинки, балатума, кастофона, оня големия, дете се носи на рамо, брейк денс, брейк бит и как там си това. Всички сме гледали бит стрит тогава по него време и оттам. И така се започна нещата във Вин, ние сме имали предимството, че сме много близо до сръбската граница. И тогава, знаете, всички сърбите беха малко по-отворени по комунистическо време. Беше много, то тези комунизъм е съвсем различен. Но да, добре, доста по-отворени бяха. Имаха един трети канал на сръбската телевизия, аз си го спомням, на който пускаха MTV. И аз си помня, че вече като понапрахме така 11-12 години и започнахме да слушаме хип-хоп, седяхме до полнощите и на старите VDR рекордърчетата VH6, записахме и MTV Raps там полнощите от сръбския канал. Видеокасетите, брат. На видеокасети, записваш цялото предаване и после сядаш на друго видео и режеш клипове, сваляш, правиш си касетки. Беше някаква дива мания така. Търсиш по заглавията от видеокасетите, търсиш аудио на тези изпълнители. Това са били много яки години за Видин. Включително съм чувал разкази от нашите стари диджеи, че доста от софийските колеги тук в София са взимали музика от тях. Не само хип-хоп, всякаква музика, която е била популярна тогава. Така че там има доста добра диджей школа и горе-долу там тренаха нещата. Тоест рапа в Вин е дошъл много-много отрано и на време, ако трябва така да го кажа. Да, горе-долу, когато са излизали да. Нещата, малко след това са ги имало и в Вин. Ги имало и в Вин, точно това е. Долу-горе при нас беше така, само че там идваха от Варна. По вода. Това е, да, той при нас, само да. Че... А за имената нещо? За имената? О, човек, аз от тогава съм сменил не знам колко ника. Знаеш, първият ми така ник, дето се запомни... Е, тук си джинс. Да, първият ник, дето се запомни и се чул, беше инкогнито, 2003-2004 година, Снайпер Рекърдс, Нов Града. Кой ти го лепна? Ами аз си го лепнах. Как защото бях, ами как си го измислих? Никой не знаеш, че идваш в София и ти викаш инкогнито. Аз бях в София, учих в академия на МВР и тогава реших, че не трябва да се знае. Отвориме ли скобите тук, не трябва да се знае
какво работя, какво уча, защото от едната страна колегите като чуят хип-хоп, нали, сещаш, шоу наркомани, си мисля това да. А пък рапърите като чуят полиции, същата работа. Общо взето. Тоест, гопето е един. Между чук и наковал. Да, да, минаха години да се появи един Рик Рос, нали, вече да няма проблеми. Рик Рос, там е друга история. Добре, значи, а Джимс как се появи? Ами Джимс това ми го лепнаха преди няколко години, защото аз имах една пауза. В смисъл, в началото като започнах да се занимавам, тогава беше, нямаш инструментали, откъде намериш, нямаш къде да запишеш в Vim поне. И тогава правихме следната схема, двукасетъчен кастофон, като има малко музика на края на някой трак. Размножаваш и бък. Пауза, плей, спираш, връщаш пак и така си правиш, наслагваш си един бит някакъв и после почваш да пишеш и да записваш отгоре ефирно пак така на микрофонче. Да, братле. Луди години. И някъде 96-7 спрях да се занимавам. От 91 до 96 ни веха първите стъпки в това нещо. Един доста дълъг период, до 2003-2004, като бех в София, в Снайпер. Там за една-две години записахме с едни пичове тук от София, на Онграта. Имахме даже едно видео на шошката, тогава не го снима. И го въртеха по ММ нощно време, защото беше малко хардкор. 9-мм рим. Много хора го помнят, още ме питат. Помните го, да. И след това, като започнах работа, 5 години имаше една пауза. И 2009 година, за да станах на 30, ми подариха микрофон. Глиганите, тайфата. И тогава се започна. И тогава всъщност почнаха и като Джимс. Джимс идва от Джим Джонс, защото съм голям фен на Diplomats. Специално на Джим Джонс. И там Джимс и тая такива работа. Добре, да, Вим МПЦ. Импице, тук е влад. Как за мен... започнаха за тебе нещата и твоето име? За мен нещата, брат, започнаха преди 10 години, като се замисля, даже може би 11-12. Тогава естествено беше детска работа, 7-ми клас. И вие бяхте гангстери. И ние бяхме гангстери, даже няма да забравя... Убил ли си човек? Джимс, какво ни каза, брат? Имах... А я кажи как се запознахме. Това е една кръчма в центъра на Ви, съвсем случайно. Знаеш какво помня единствено от теб, брат? Как ми даде, братле, Райм Бука ти и ми каза, Ицак, прочети ми текстовете, братле. Не, чакай аз да кажа. Ти копа не по-възрастен и по-фреш памет от мен, значи, изкара тема. Значи, имахме една кръчма в Ви, не кръчма кафе, бара, да, шоферин. Си ходахме там наша си компания, под дъртих се. И там ние си носихме музика, слушаме си каквото си искаме. През деня пиеме кафета вечерно време, бири, алкохоли, глупости. И един ден, беше уикенд, целата неделя, не помня вече. И аз се мотам там из кафето и гледам някакви два пичове седят на една маса и си говорят нещо за Рим и за Раб, за не знам какво. Малки гангстери. Да, някакви малки гангстери. И аз ги чух така и по-ново време стана ми интересно и тъй ги седнах на техта маса, викам добър вечер. Вежливия лос. Вече ми изкара картата, братле, защото щеше да изпечеш, но ти тогава още не беше. Да, почнах ги разпитвам с какво занимаваш, той те, бе, не, така, не, такова, бяха хип-хоп. Бяха 7-ми клас, 8-ми клас. Почнаха ми някакви неща, така се запознахме с това. Да, чухи нещата. Чули нещата и каза, пичове. Ще ви бъде. Няма да ви бъде, продължавате да правите тия неща, дето правите. Те наистина правиха някакви неща. Ние бяхме, братле, пистолети, убийства, не, не, бе, смисъл. Нормално, това време е било. Тие години, когато си на 14-15 години. Всички са минали през това. Ама не, то има и зависимост от световен хип-хоп. Не, знаеш какво ми е, точно това ми идеята. Коя година е било? Когато си на 14-15 години, ми преди 10-11-12 години. Еми, гангстър рап още беше... Именно това е. Ние тогава слушахме... Ние слушахме тази музика, брат. И... Нормално да се повлияш. Влияхме се от нея. Ние се учихме, бе. Сега, минава време да разбереш, че това, че он е певър, точно тишо и убил някой и ти ако го изпееш, малко смешно. Но се намеси гопето и някакъв... Някакви хора още не си го разбрава. Да са живи и здрави. Точно, скоро няма да убиете човек, да, така да. Че променец. А, и убият това ще е последно. Та мислята ми беше другата, че тогава точно гопето се намеси. А, намеси за мен, иначе ключ. Не знам той как го чувства. Да, и дойде и каза, пичове, вземете ми Райм Бука, пояснявам за българоговорящите, тетрадката с текстовете. Една от тетрадките. Една от тетрадките, защото той тогава е бил в... Нали, дадени Райм Бука, каза, пичове, прочетете какво пиша, вижте какво правя, ако нещо ви изкефи, вземете ми текста и го изпейте, виж, вашите неща, нещо, куца, да, и стига с тия пистолет. Да сте малко по-реални. Да, да сте малко по-реални. И реално, наистина, тогава съм бил дръбосък, но ми е влезнало това в главата. Да, защото те накарал се замислиш. Замислих се, наистина. И... Така. Смених схемата, да, вече почнах да си търся мене си в нещата.
трябва да поздравя Цеци за това време. И как се намери себе си? Как стана импът? Как се намерих, брат? На кастофона. Чусах, на кастофона. Нямах компютър, бръмчах в квартала при приятелчета, които имат компютри. Аз бях със кътара. И веднага аз вкарам филма, брат, че правим раб, бе. Знаеш какво е яко? Викам, имам един микрофон, който ми беше сгубил баща ми, такъв... Некаква детска играчка, брат, микрофонче. И към Копеле, носи ти програмите при тебе, ала баба, ще правим раб. Покрай мене, Копеле, сигурно 10 човека са били рапъри, е такива, само са тия, които имат компютри. Имам предвид такъв, че използвах ви, момчета. Просто защото нямаше техника. Ти си им дал заряд. Но благодаря на Ачо, благодаря на Сашо, благодаря на много хора. На Ивчо, на Ивчо, на Тавана, да, Тавана беше култово място, брат. Не. Както и да е, виждах си там нещата, кръстих сам пи много, по много чикиджийски начин, между другото. В 6-7 клас, братле, решавам, че искам да имам псевдоним вече. Ще правя рап, не мога да нямам псевдоним. И отварям речника, братле, английско-българския, на произволна страница. И чета думите си, братле, и си харесам Immortal. Ам, тогава така съм мислил. Взимам Immortal, братле. Обръщам следващата страница, буквите с М. Не знам защо точно тях, сега ви го разказваме така. Mastermind си взимам оттам. След това си взимам Peacemaker от пъто, братле, и си правя AMP. Immortal Mastermind Peacemaker, братле. Той преведил се. И сега го превеждам, вече на 26 години го разбрах, що съм го измислил така, брато. Immortal, Копеле, безсмъртен, защото за мен е музиката, брат, е безсмъртна. Така трябва да бъде, не всяка е така, обаче, но... Има много хора, които си отидоха, обаче музиката им остана. Много. Rest in Peace G-Dog. Rest in Peace Nix, също ще кажа. И много други. Immortal, музиката остава, каквото ще да е. Mastermind, братле, го тълкувам като ръководителя, реш, ти си... Ръководител на себе си обаче. Абсолютно, да. Ти сам си водиш, си ти сам си шефа, брат, ти вървиш по пътя, който ти си избрал. Сега, ти влияваш се от много неща, но в крайна сметка ти взимаш решенията. Затова Mastermind, Peacemaker, шоуто, Копеле, въпреки че понякога хейтвам. Много често, особено с мен. Съм миролюбив човек. Ловко.